И на него му се, беше, му се даваше по-висока цена, за да продава евтини брикети на хората. Доколкото знам, този текст отдавна не е, и тази брикела ли какво беше, отдавна не произвежда брикети за населението и няма наистина причини, т.е. може спокойно да бъде атакувана цената, по която се изкупува тока от нея и да не бъде чак такава висока, защото те самите не изпълняват този ангажимент. Но това е ангажимент, който е преди 10 години. Така, но не ви ли тежи на съвестта, защото много хора, защото плащаме много скъп ток на тези две мерици. Ето обясних за единия случай, защото за него си спомням. Щом не произвеждат брикети, цялата договореност е била нарушена от тяхна страна, това основание да бъде развален. И договора един се намали цената. Отдавна е трябвало да бъде направен. Не знам как, аз не разбирам наистина от бизнес преговори, обаче когато имаш един договор, кой ще, ако аз имам договор с вас, вие да и плащате по 10 000 лева, по каква логика ще намаля заплащането, което ще искам от вас? Значи, в договора има различни условия. Ако вие нарушите вашите условия, т.е. вашето задължение да произвеждате евтини брикети, значи вие сте в неизпълнение. Това на мен ми дава основание да напомна, че ако ви е дадена по-висока цена за тока, то е защото вие сте поели и този ангажимент, който щом спирате да изпълнявате, ви се намалява и цената на тока. Ето причина да се предоговорят отношения. Добре, понеже сме съвсем на финала, надвишихме времето, но искам, ако много кратичко да ми отговорите на няколко въпроса, как ви хрумна унази идея с ЦУМ? Ми хубава идея, чух я. Чух я и веднага и дадах гласно, защото... Тя спасява един човек, за когото се твърди, че има проблем. Не спасявате дали този човек? Дали спасява човека, зависи правителството как ще завърши преговорите. И то от него зависи, не зависи от мен. Добре, и още един въпрос. Защо вашата структура в Кърджали ви е напуснала? Не е структурата в Кърджали, структурата ни в Кърджали е добре. Имаме структура в Крумовград, ако не се лъжа, която там някой от нея е преминал в атака. Това е. Това е структурата в Кърджали. Има няколко общински организации. Става въпрос просто за един човек и може би няколко души около него. А вие защо искахте да свалите господин Лечков от Мецкия пост, както обясни господин Цветанов, че сте водили тук из София опонента на господин Лечков по адвокати, по специалисти? Не съм водил никой пред никакви специалисти. Заведах този човек, който искаше да получи гаранции да свидетелства пред следствието при главния прокурор. Там съм го завел. И там съм го оставил. Аз мисля, че това е дълга на всеки. Ако дойде при вас някой и каже, аз имам такива и такива данни за еди кой си, вие какво ще направите? Ще му дадете гаранции да отиде да си даде показанията. Още повече, че аз бях председател на комисията за контрол на Държавната агенция за национална сигурност. Това ми е задължение, разбира се. Защото става въпрос за съмнение за корупция на високо ниво. А вашето лично убеждение с днешна дата какво е? Моето убеждение е, че господин Цветанов нямаше никакво основание да предрешава дали 6-те или там обвинения или 7-те, които са повдигани или по които се работи по отношение на господин Лечков, са основателни или не, защото това не е негова компетентност. Това е компетентност на прокуратурата. Така че не бива вътрешния министър да казва кой е виновен и кой е невинен. Първо това го казва съда, а преди това, за да поеме някое обвинението, това може да бъде само прокуратурата, но не и министър на вътрешните работи. Така че не беше негова работа. Но беше ваша работа да заведете опонента. Моя работа е, защото това е много важен сигнал. Аз искам пак отново, ама съвсем сериозно, да поставя въпроса пред вас така, за да видите какво е личното предизвикателство. Идва при вас човек, който казва, че има данни за корупция на най-високо ниво и го е страх за личната му безопасност. Вие ще му дадете ли възможност да бъде защитен и да бъде свидетел, или няма да му дадете? Ако сте отговорен... Трябва да го познавам добре, защото не съм убедена дали не ме подвежда този човек. Има кой да реши. Има следствие, има специалисти, има експертизи. Има хора, това не е мое задължение. Но вие, аз питам като политик, идва при вас. Какво решение може да направите в този случай?
Не знам, ако познавам добре човека, ако имам някакво доверие в него, вероятно бих... Не можете да познавате цялата страна. Не мога и затова не бих поел ангажимент да заведа всеки го при главния прокурор. Когато изслушвате някой и той започне да говори и дава сигнали в думите, които той използва и в посланието, което дава, когато има многобройни факти, които могат да бъдат проверени, примерно, че всички фирми са обвързани, че са свързани лица там със съответния кмет и че по определени схеми превеждат пари в други две фирми и прочее. Когато говори съвършено конкретно, вие сте длъжни да му дадете възможност да си отправи обвинението и да помогне на следствието. Длъжни сте да това. Освен това, той е въпрос наистина на преценка на това дали това, което той говори, е проверяемо. Ви се е сторило достоверно. Това, което той говореше, е проверяемо и обстоятелство са повдигнати тези обвинения и се работи по тях, означава, че аз съм си изпълнил гражданския дълг и политическия дълг. Понеже бяхте наистина съвсем на финал и председател на тази комисия, която контролираше ДАНС, разочарован ли сте от хода на делото срещу Алексей Петров? Просто се оказа, че сега нямало топотка, имало калмар, твърдят адвокатите му, твърдят, че този човек има достъп до най-високото ниво на класифицирана информация, което е просто издадено от комисията. Да. И то в нарушение на закона. Ние това сме го установили в комисията. Защо в нарушение на закона? Слушах днес по радиото Цвета, знаете, Маркова казва, службите това ми докладваха. Да, знаете. И такъв е реда, доколкото знам в комисията. Комисията за контрол на ДАНС дължи на обществото една позиция по отношение на проверката, която извърши. Трябва да я каже. Не знам защо се забавихме толкова много. Тя каза, службите ми докладваха, че всичко е наред с Алексей Петров. Моята работа е само да издам сертификат. Не може да е наред, тъй като сертификата е издаден преди да е завършена проверка. А, това е проблема. И това го знаете ли? Това го знае. Ето, това е вече... Значи сертификатът е издаден. Не искам да идва само от мен. Това трябва да дойде от комисията с цялата тежест. Бяхте председател, аз заради това ви задавам въпрос. Знаете ли, обаче във връзка с това, което казвате, аз слушам адвокатите на господин Алексей Петров. Слушам как започнаха да нападат по политически недопустим начин хора, които са изграждали обвинението. И ако съм на мястото на тези хора, ще се обърна веднага към адвокатската колегия с искане да им бъдат отнети правата. Защото нямат право да защитават никой с политически тези. Също трябва да работят политически. Не трябва да защитават никой с политически тези. Адвокатите трябва да защитават... Ще си една политическа теза. Не искам да навлизам в... Още повече не съм сигурен в... точно чие име ще кажи и може да объркам. Заради това просто прочетете и вижте. Адвокатите много често, особено на хора от високия контингент, на организираната престъпност, си позволявали да атакуват политици в страната. На мене са ми слагали епитети, правили са... Хайде за себе си да го кажа. Това е недопустимо нарушение на техния кодекс, на техните вътрешни правила. Така не може да бъде защитаван човек. Трябва да бъде защитаван от аргументите, с които е обвинен. Макар че ако политици са намесени в този сюжет, какво да ги отделим политиците от нормалните хора? Ако аз съм намесена, срещу мен може. А срещу вас не или срещу някой? Не, адвокатите не могат да защитават никой с политически аргументи. В противен случай ще се нахвърлят на вас с политически аргумент, като журналист, който в студиото си се е занимавал с дадена тема. Това не е редно. Това казвам само. Това не е редно. Благодаря. Ако искате, ако имате желание да бъдете жертва на адвокатите на някой от престъпниците, моля. Не мисля, че трябва да бъде тяхна мишена, защото това, което се случва в съдебните зали, е чудовищно. Цяла група престъпници с техните адвокати отсреща една жена адвокат, една жена прокурор с един помощник и те й казват, знаем къде живееш, и знаете какво ще ти се случи и така нататък. Това става пред очите на съдията и съдията мълчи. Това е българското правораздаване в момента. Това не трябва да се изплисква поне от залите и не трябва да отива по медиите.